Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването БГ Маршрути. Ще ви покажем интересни места, духовни ценности, исторически данни. Ще разговаряме и с интересни хора. Кристина Костадинова съм и работя на Асенова крепост. Крепостта датира още от 5-4 век преди Христа като тракийско скално светилище, като именно тук са намерени останки от тракийски воин. Проходима е единствено от югозападната страна, от трите си страни е естествено укрепена поради скалистия терен. Първите писмени сведения за крепостта са от 1083 година, когато основателят на Бачковския манастир Григорий Бакурянин способства за възкачването на Алекси I Комнин на власт и той в знак на благодарност му подарява тази крепост и още земи в Пловдивска област. Като той от своя страна я дарява на Бачковския манастир, за да бъдат независими от византийците, да имат свои земи. Крепостта е споменавана по време на 3-я и 4-я кръстоносни походи през 1114-1204 година. Но най-големите разширения и укрепления на крепостта, обаче построяването и на църквата и изсичането на надпис са именно през управлението на цар Иван Асен II. Той царува от 1218 до 1241 година. През 1231 година е строена църквата, като не е била разрушавана никога. Единствено купола и пада по време на черпанското земетресение през 1928 година. Църквата е на два етажа, на първи етаж имаме преземя, на втори етаж е храм. Църквата е действащ храм от 1991 година с празник на Света Богородица, като самата църква се нарича Света Богородица Петричка или още я наричат Кацнолата Света Богородица, поради факта, че е строена на голяма денивелация. Единствена цяла постройка е никога не е била разрушавана и това е така, защото през 1410 година в турско време, след смъртта на султан Баязид, между двамата му сина Муса и Сюлейман възниква война за престола. Муса се укрепява в крепостта, но не издържа на обсадата на брат си и Сюлейман разрушава цялата крепост, за да не буди повече отцепнически апетити, понеже нямала вече и никакво стратегическо значение. Но църквата е цяла благодарение на това, че в армията на двамата братя е имало много християни, просто са помоли да склони и да остави. Благодарение на това днес можем да видим църквата. Същата година е през 1231 по нареждане на цар Иван Асен II е сечен и надпис, на който пише аз, цар Иван Асен II, цар на българи, гърци и други народи в лето 6739 или 1231 година от новото летоброене поставих Алексий Севаста за свой васал и изградих тази крепост. Понеже на надписа пише, че цар Иван Асен II е цар на българи, гърци и други народи, те в града има гръцка махала. Те, опитвайки се всячески да заличат историята, че някога са били владени, заличават оригиналния надпис. Да, обаче през 1706 година от тук минава френския пътешественик Пол Люкас, той вижда оригиналния надпис, все още съществуващ тогава, прави негов препис и благодарение на този препис професор Златарски през 1900-та или 1901 година прави възстановката. В руините от крепостта са намерени 11 двустайни жилищни помещения, две железарски работилници, три уловни печата са намирани. Всичко е руини от 1410 година. Здравейте, казвам се Мина Христемова и съм уредна книга в историческия музей в Асеновград. В момента се намираме в централната сграда на музея, която представя общо исторически план, развитието на града и региона от праисторията до наши дни. Една изключително атрактивна експозиция, която може да се познае жителите и гостите на града с много богатото историческо наследство на нашия регион. В праисторическата част трябва да се обърне внимание на богинята майка, пред която сме застанали, и на Елена Лопатар, чийто оригинал се намира в Пловдив, е от праисторическата могила в Мудава. Посетителят още може да се съди на изключително голямото разнообразие на оброчни плочки от античния период, на едно тракийско погребение, останките от колесница, гробен инвентар, както и от множество други артефакти, свързани с пребиваването на траките по нашите земи. Те са били от племето Беси, правили такова гъсто и тежко вино, че може оскърб да се носи. Този техен поминък е останал и до наши дни. В резултат на дългогодишни разкопки в града и региона, тук могат да се видят много предмети на бита, оръжия, култови артефакти от времето на средновековието. Като граничен град, Стени Мохус, както е споменат в устава на Бакурянин, непрекъснато мини своите
Господари, той е то византийското български, но точно като български е през 70-те години на 14 век попада под властта на османците. Характерно за този период, османски, особено ранния османски период, че за разлика от много-много други градове в България, градът не понася демографска и религиозна катастрофа. Населението се спазва християнско и православно. Много малко турци, така, пришълци, които са от 7 до 12 ханета, най-много 20 населяват града до края на 17 век. Благодарение на много силните позиции на църковната институция в града, благодарение на традиционния поминък, винарство и лозарство, градът ни е успял да се съхрани както демографски, така и религиозно. На следващите векове той запазва и своето средновековно достолепие, чак до края на 18-ти и началото на 19-ти век. Тогава преживява две големи нападения кърджалийски, които го разрушават почти до основи, и той трябва да бъде изграден наново, но успява да се изгради наново, все по-блясков и красив, защото тук жителите се занимават с много доходоносни занятия. Възрожденската епоха в нашия град се отруднява от ожесточените борби между българи и гърци за собствено училище българско и собствена църква българска. Гърците тук са с изключително силно демографско, икономическо и обществено положение, така че се стига до силния, така изразения феномен на гръчаенето. Борбата за собствена църква и собствено училище е била изключително ожесточена. Все пак българите успяват да извоюват своите права на просветното и религиозното поприще. Тематичната част от нашата експозиция включва представянето на икономиката на града в края на 19-ти и началото на 20-ти век между традицията, виното и куприната и новите елементи на икономиката, това е тютюна. В Асеновград се създава първата в България тютюнева кооперация Асенова крепост. Също така за първи път в България се изгражда и фабрика за изкуствени цветя. Продължава съществуващи множество занаяти, които обслужват жителите и негови регион. Посетили сме места в експозицията и за особено важни личности от нашия регион. Виждате тук Лето Сагата в ролите на Николай Хайтов в историята на градени, на Крум Савов, който е фотографа на родопите и ни е оставил едно голямо наследство от плаки. Още по-специално е мястото, което сме отделили на Таню Войвода. Таню Николов Войвода, който има в началото на 20 век изключително така голямо участие в борбите на българо-македонските. Както източно-православното християнство, доста църкви имаме, които са рехабилитирани, поддържат се благодарение така, на помощта на държавата в така отлично състояние и благодарение на усилията на свещениците, естествено. Имаме и джамии, имаме и католически храмове, така че и винаги сме живели мирно, спокойно, в разбирателство. По тези въпроси спорове и неразбирателство не е имало. Затова ни казват и Малки Йерусалим, понеже така всякакви различни етноси имаме, различни религии, но винаги сме живели в мир и разбирателство и това е така един хубав пример за населените места, за градовете, за държавите в света, че има начин, има и форма на разбирателство да живеем спокойно и в мир. Се намираме във втората наша музейна сграда. Това е Старинното училище Свети Георги и тук се помещава експозиция, посветена на историята на просветното дело и културата в града от края на 19-ти до средата на 20-ти век. Сградата е много впечатляваща, красива. Тя е строена специално за училище и в годините около руско-турската война. В една от училищните зали, възстановка на училищна стая от епохата, 230-те години на 20-ти век, където децата могат да се
се занимават спокойно, да пишат с калемчена дъщица, с пръдръжка и мастило на хартия, да смятат с сметалата от преди 100 години и защо да се потопят в тази училищна атмосфера. Колко възпитателно и патриотично са били украсени тетрадките и как още от малки възпитават децата в едни други ценности. В една от залите сме разположили и възстановка на книжарницата ГАН. Димитър Андреев Ганди е емблематична фигура в нашия град. Голяма част от материалите, с които разполагаме в училищната стая, видяхте моливчета, гумички, мастилнички и прочее, са благодарение дарението, което той ми прави още от прежива. Имам удоволствието да представя една от изложбите, която в момента се намира в училището Светия Георги. Тя е дело на колегите от отдел етнография и нова история и посветена на децата през 20 век. Посрещна се с изключително голям интерес от малки и от големи, защото концепцията на колегите беше да се представи мястото, в което детето е живяло през 20 век, в училище, в на улицата, от дома, местата за игра, местата за обучение, по някакъв начин да се реконструира това позабравено детство и да се сравни с детството, което сегашните деца имат. Слышим Святаго Евангелия, който не ме мрази, мрази отца ми, ако не бях сторил между тях делата, които никой друг не е сторил, грях не щяха да имат, а сега видяха и намразиха и мене и отца ми. Тук на територията на нашата община се намира и единствения полски манастир. Полски смисъл, че е разположен в поле, това е така наречения Араповски манастир. Той се намира на около 15 км от Асеновград. Интересно място. Обикновено манастирите са строени в планинско-гористи местности с цел предпазване от разбойници, хора, които искат да ги ограбят. Но този манастир бил под крилото на Ангел Войвода, местен войвода. Даже има и кула на Ангел Войвода в манастира, който го е закрилял така от разбойници и хора, които искат да го ограбят. Алилуия! И даде землю и достояние, достояние Израилю людям своим, алилуия! Господи, имя Твое веки, памя Твоя... Имаме интересни неща, имаме паметници на културата с хилядолетна история. Господ людям своим и орабей своих помолиться, аллилуйя. Идоли язык сребро и злато, дела рук человечески, аллилуйя. Едно от най-посещаваните места на територията на нашата община, това е Бачовския манастир. Братите Бакуряни
грузински военачалници на служба в византийската армия построяват Бачовския манастир, който това хилядолетие е оцелял. Последните няколко години държавата даде сериозни финансови средства от държавния бюджет за рехабилитацията на манастира. Прекрасен е, красив е. Приканвам всички да отидат да го погледнат. Още повече, че той е на така важна инфраструктурна връзка от Асеновград, посока Първомай, голям туристически център надолу към Гърция, близо до нас е и Пловдив, летище. Така че той е посещаемо място. Казват, че това е втория по големина манастир в България, но най-богатия като постъпление и финанси, които постъпват в манастира. Очи му ти не озряд, алилуйя. Очи му ти не услышат, ниже боязнь дух востехи, алилуйя. Подобним да буду творящия, алилуйя. Исповедайте се, Господе, ви, яко благ, алилуйя, яко век милостего, алилуйя. Исповедайте се, Богу, Богу, алилуйя, яко век. На територията се намира Карстов район с пещери. Имаме пещерата Добростански бисер, направена за посещение на туристи до определен етап. След това вече става по-опасна, с осветление. Казвам се Димитър Здравчев, съм аниматор в пещерата Добростански бисер от ОП Туризъм, община Асеновград. Намираме се в пещерата Добростански бисер, която се намира в Добростанския карстов масив, който има 250 картирани пещери и това е едно от местата с най-много пещери в България. Тя е една от най-високопланинските пещери в България, намира се на 1320 метра над морска височина. В сърцевината на биосферния резерват Червената стена, като се оценява около 2-3 милиона години самата пещера. Това е една от емблематичните фигури, голямата костенурка на пещерата. Има около 90 прилепна колония, заради която пещерата затваря от 1 октомври до края на април. Работи само 5 месеца в годината. И отделно, че тук зимните условия са много сурови през зимата. Пещерата не е много голяма, около 800 квадрата, но на толкова малко място са разположени страшно много сталактити, сталагмити и сталактони.